Какво представлява системата VeCPay? Ваучерната електронна система VeCPay е динамично развиваща се платежна система, даваща възможност за многостранно сътрудничество. Със своите удобни офиси VeCPay достига до много потребители в страната. Пазаруването в безкасови магазини с VeCPay се осъществява като купувачът първо идва в офис на VeCPay или в друг оторизиран клон, дава си личната карта, прави му се профил и той го зарежда с желаната сума. Клиента отива в магазина с VeCPay, на вратата има QR код, който се сканира и ако всичко е редовно, системата му отваря вратата и той влиза. На рафтовете има различни стоки, като в обикновен магазин. Клиентът си пълни кошницата или количката като система, изградена от камери, компютърно обучение и изкуствен интелект, автоматично вписва продуктите и сумата на купувача. След връщането на стоката, продукта се изтрива. След като приключи с пазаруването, клиента отива на POS точката. Започва да вади продуктите и да им сканира кодовете на четеца, след като чуе зумера на всеки продукт, го изтиква в задната част на щанда, където се събира стоката. След като приключи сканирането, на дисплей се появява QR код. Клиентът го сканира и в телефона му се появява общата сума и зелен бутон да потвърди плащането. След плащане се отваря вратичката към изхода и той си слага продуктите в чантата. Като се прибере, може да види на имейла си списъка с покупките и плащането. С VeCPay е удоволствие да се пазарува. Бързо, без касово, без опашки.